Един самотен, който полетял, ранена птица, бури,
оценява сега отново. Пак си чувствам цял, а ти си моята лястовица бяла. Уважаеми младоженци, клубове, родители и гости, днес, 10 юли 2024 година, ще бъде сключен гражданският брак между Зейнеп Ахметова и Назиф Кемал. Кумуват Сабиле и Кемал Смаилови. Уважаеми младоженци, днес вие прекрачихте прага на тази тържествена зала, за да изразите своята воля да създадете семейство. В този радостен и незабравим за вас ден, вие желаете да встъпите в доброволен, равноправен и траен брачен съюз. Съгласно изискванията на Семейния кодекс, вие трябва пред мен, като длъжностно лице на община Ямбол, и пред вашите свидетели да потвърдите желанието си. Вие, Зейнеп Мехмедова Ахмедова, съгласна ли сте да встъпите в граждански брак с Назиф Ахмед Кемал? Да. Вие, Назиф Ахмед Кемал, съгласен ли сте да встъпите в граждански брак с Зейнеп Мехмедова Ахмедова? Да. Моля, заповядайте да се подпишете. Свидетелите? Днес, 10 юли 2024 година, от името на кмета на община Ямбол, обявявам гражданския брак между Зейнеп и Назиф Кемал за сключен. Честито може да се уледе вълката. На равни права и задължения. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашия стремеж един към друг. Семейство,
което ще се раждат и отглеждат децата. С любов и обич ги възпитавайте. Пред прага на новия семейен живот едно чувство ще изпълва сърцата ви. Да бъдете щастливи! Щастието е във вас. То се крие в доверието, искреността и хармонията. Пътят, по който ще тръгнете, ще бъде труден, но трудностите ще преодолеете по-лесно, когато сте заедно. Обичайте се и вие ще постигнете всичко, за което си мечтали. Мило семейство, връчвайки ви първия семейен документ, ви пожелавам във вашия дом да се заселят завинаги нежността, обичта и благоденствието. Амин! Честито още веднъж, всичко най-хубаво. Честито на родителите и на всички гости. Thank you.
Vai, câmera.